Връщаме се назад във времето, а пред нас се разстила красива картина. Хитно изпреднато старо селце с пушени каштурки, чието комини пушат уютно. Красиви чердаци и нахвърляни по тях шарени черви, преплетени с побори, около наредените един до друг хитни творчета. Лек ветрец, довява ухание на прясно изпечен хляб, аромат на сирене, масло и кисело мляко. Пушекът приканва към топло огнище и вкусна коста. Там сърцето кипи живот, весела клъч, съпътстваща иначе трудното ежедневие на българите. Дочуло се, че в района на селото Билне и Бечинства бандата на Мехмед Левия, който служил при тържалийския главатар Еминага. Разбрали селените, че бандата му редовно напада и християни, и мюсюлмани, безнаказано окапва парите на хората, краде даровете от черкви и манастири, отмъква момите за продан на Солунския пазар, че отвлича и децата за откуп. Разбрало се също, че недалеч точно от това старо селце, главорезите наскоро били отседнали на лагер, в който, лежейки на сянка, богато украсените си шатри, пирували и лентяйствали, като кроели пътлени планове и дървени за нова плячка. Отгледащите лъчи на топлото зарядващо юнско слънце, дядо Страхил впери поглед в далечината, там откъдето трябваше да се завърнат съседите му, след полската работа на нивите при селото. Чакаше, а селото вече се разбуждаше от своята гореща следобедна дряма. Не след дълго до него достигна клъч, весели разговори, момински смях, Монково шушукане. Дядо Страхил, а и самото село се оживиха.
ето го. Закача се чам. Да, сега мете. След кратка почивка, за да пошетат изкъщите и холовете си, да капнат вкусна гозба и да пиенат студена водица, хората един по един заизлизаха на мета. Отвънде засвири гайда. После се чу кавал. След него започнаха и ударите на тъпа. Веселието се настани удобно, шумно и подхранващо насред старото село. Може да тягаме. Тягаме, трябва да се закача с... Музиката се носи плавно, издига се над селото. Всички млади се хващат да играят, само старите стоят отстрани, гледат и им се радват. За зло участ
Неколцина главорези от бандата на Мехмед Елия, начало с неговия брат Мустафа, случайно се навъртат около и чуват веселба. Това не само не им се нрави никак, а и направо сякаш ги приканва да се позабавляват, както да си знаят и да отмъкнат каквото могат. С силни гърмежи и викове, разбойниците нахлуват в селото. В миг жизнерадостните върси се превръщат в писъци от ужас и страх. Прехта от бягащите музе замъглява въздуха. Бандата продължава да безчинства, а вопите на жените и плача на децата отекват простора. Мъжете от цялото са проснати на земята, за да не окажат някаква съпротива. Разбойниците претърсват къщите и грабят откъдето каквото намерят. И си изпари скъпени по-ценни вещи. Ненаситни и търсещи още и още, те жертват дори натиките на жените. После посядат доволните паралите и оставят най-хиздарите молни да им принасят за голема зърна и пара, правейки планове, как после ще ги вържат мъже и отведат далече от дома. Използвайки самотоката, ядострахи отпровожда една смела невеста с едно от децата да потърсят четата на Ангел Войвод и да извикат за крълниците на помощ. Двете побегват бързо, а от това не остава скрито за Мустафа, който мигновено стреля по тях. Третата жена е застигната от куршума. Тя пада ранена и безпомощна. В очите й продължава да гори ненавист и омраза към насилника, а душата й жадува за възмездие. Съседни сили, тя подкамва детето да продължава да тича, за да намери продуктите и то купва с всички сили. Разярени от избягалото дете, разбойникът влиза в първата къща насреща му и я попал. Доволен от отмъщението си, заедно с бандата си, тръгват към свършалището, отнасяйки съндък с пари
и отвеждайки със себе си момите на селото. Грозна тишина пада над старото село. Толкова тежка, че може с нощ да я срещнеш. След кратко объркване, хората от селото се опитват и започват да се опитват да гасят къщата, с надеждата да спасят, макар и скромно, покъщината на своите съседи. За щастие за пленените девойки от гората се чуват изстрели. Нима детето е стигнало и намерило отчетата. Хайдутите откриват огън по бандитите, пресрещат ги, пресичайки им пътя. Оплашените разбойници пускат момите и обръщат на огън. Част от тях успяват панически да избягат и се скриват в своето свърталище. Братът на Мехмед Алия Мустафа е пленен от храбрите хайдути. Ангел Войвода разрязва въжето, с което са вързани момите и ги освобождава от плен. Хайдутите придружават освободените момичета и ги връщат при техните близки. Разбойника Мустафа е затворен в едни от оборите на селото. Облечение обхваща изплашените българи. Чуват се благодарствени възгласи. Това едва ли е края. Загрижен, Ангел Войвода за всеки случай поставя двама хайдути да пазят на пост, докато се успокоят клетите хора. Макар и слабо, отново настъпва оживление на Мегдада. Дядо Страхил с гордост в очите се радва на юнаците. Отново се завихря радостна лъч. Мехмед Алия разбира какво се е случило и в песен тръгва спан от своята тайфа към селото, за да заплаши хайдутите с мъст. Не е тънче, мамо.
इसमें बुताना ताम से साथ sister come to body Безстрашният войвода обаче не се огъва пред отправените заплахи, връща брата на Мехмед Далия, много предупреждава, че ако не изостави кърджалийските си навици и не спре да посяга на българите, той и хората му ще бъдат наказани, като няма да има пощада за никого.